аз отказвам, но ти ще ми купиш ли колаче? А? Всички ми казват отказвай, ама ти ще ми купиш ли колаче? Не. Всички ми казват не, ама ти ще ми купиш ли колаче? Не. Всички ми казват не, ама ти ще ми купиш ли колаче? Не. Всички ми казват не, но ти ще ми купиш ли колаче? Не. Всички ми казват не, но ти ще ми купиш ли колаче? А? Всички ми казват да, ама ти ще ми купиш ли колаче? Не. Всички ми казват не, ама ти ще ми купиш ли колаче? А? Всички ми казват да, ама ти ще ми купиш ли колаче? Не. Всички ми казват не, ама ти ще ми купиш ли колаче? Спри с това, спри, не мога да му схвана. Всички ми казват спри, не спри, ама ти ще ми купиш ли колаче? Спри. Всички ми казват спри, ама ти ще ми купиш ли колаче? Всички ми казват не, ама ти ще ми купиш ли колаче? Спри, бе. Всички ми казват спри, бе, ама ти ще ми купиш ли колаче? Никога. Всички казват никога, ама ти ще ми купиш ли колаче? Къде е Чочо? Всички ми казват къде е Чочо, ама ти ще ми купиш ли колаче? Пропусна нещо. Всички казват пропусна нещо, ама ти ще ми купиш ли колаче? Всички са надолу така, ама ти ще ми купиш ли колаче? Не. Всички ми казват ама ти ще ми купиш ли колаче? Всички мълчат, ама ти ще ми купиш ли колаче? Не, Март. Всички ми казват не, ти ще ми купиш ли колаче? Аре, бе, Миро, спри вече. Всички ми казват при Миро, ама ти ще ми купиш ли колаче? Спри, че ще затворя. Всички казват спри, че ще задържа, че ти ще ми купиш ли колаче? Всички мълчат, ама ти ще ми купиш ли колаче?